повода тази вечер да бъдем заедно в този лайв е, че аз взех, така да се каже, сложното решение в една от най-хубавите си години. И като песни, и като преживявания, да сложа край на моите клубни изяви и да се разделя като цяло с музикалната сцена. Поне към този момент усещам нещата така вътре в мен. Смятам, че за тези 20 години успях да ви дам най-доброто от себе си, моя максимум. Така заедно постигнахме много. Казвам заедно, защото вие сте моята мотивация. И ако кажа, че дължа всичко на себе си, това означава да излъжа. Така че абсолютно съм искрена в този момент и това никак не беше лесно за мен. За да започна да отговарям на вашите въпроси, бих искала да изкажа своята благодарност към всички вас за вашето внимание, за вашата любов, за вашата подкрепа и за това, че вие бяхте моето вдъхновение. И да започна да отговарям на вашите въпроси, бих искала да благодаря на моето второ семейство, хората, които създадоха всъщност Мария. И това са Мария и Митко Димитрови.